лекаря на Доган. На Ахмед Доган ли? Да. Мисля, че да. Защото той няма Това добре ли е за България? Говорим чисто политическия край, не физически. Е, за политически да, край говоря. Да. Доган не трябва да се прави на света вода, не напита и на монахиня, защото на практика той въведе този олигархичен, той вкара олигарсите в политиката. Зад него стояха Илия Павлов и много други олигарси и той прокарваше техните интереси в политиката, а техните интереси беше да разграбва държавата.